Мирослав Найденов, добро утро. Здравейте. Доколко е реалистично искането на браншовите организации за намаляване на ДДС на 5%? Това се очаква след решението. Още по-опитите на производители са подобни на тези на и логика в тях. Въпросът е дали държавата ще го позволи. Знаем, че нашата държава плосък данък от 10% и единственият гарантиран да достатъчно приход за хазната, това е от ДДС. Годишно около 11 милиарда са постъпили в хазната от данък. И аз лично не съм оптимист, че държавата ще може да се позволи, защото след медалските потребители е възможно и други сектори да поискат намаляване на данъка и така ще попадне от една каскадна ситуация и невъзможност на държавата да удовлетвори. По думите на производителите, исканията им датират още от 2000-та година. По времето на вашия мандат получавали ли сте такива предложения и какво се случи тогава? Получавали, разбира се, и аз продължавам да твърдя днешната и към тогавашна, че исканията им са основателни. Примерно как да отговорим на хляб, кажем, млечните продукти, които са продукти от първа необходимост. Но винаги, когато е коментирал и пък и политиката въобще, управленската политика на аз бях се първия към партия ГЕРБ беше да не разрешаване на диференцирана ставка за каквито и да е продукти. Тогавашният финансов министър категорично държеше на тази позиция и не можеше да отговорим положително на техните искания. А намаляването на ДДС-то може ли да доведе до изсветляване на аграрния сектор, както твърдят производителите, че ще стане? Вижте, има логика в исканията им и всъщност може би така е, ако се намали ДДС-то, ще се увеличи потреблението. По всяка вероятност ще преборят с нелоялната конкуренция на нелегалния внос, който не се подлага. Още повече, възможно е голяма част от сектора влезе на свет. Ако данъка е при процента нормално, ще плащат вместо за да работи. Но отново повтарям, изключително деликатна тема е тази тема. Виждате, в момента, в който се разреши един сектор, веднага започнаха дискусиите и тъй като на всички мотивите са абсолютно така добри, много трудно ще бъде на управляващите да подържат на своята позиция. Има и още една тема, която касае производителите от последните дни. В момента Европейския съюз критикува желанието на България в големите търговски вериги задължително да се продават и български стоки. Какво е вашето мнение? И това мога да кажа, че също се очакваше. Европейската комисия реагира според нея мерки. Ясно е, че човек европейски съюз ние трябва да спазваме за свободно движение на стоки и хора и по този начин, ако ние даваме конкурентно предимство на собствените стоки пред тези на съседите ни, които са членове на Европейския съюз, това ще доведе до реакция. Сега, все пак Европейската комисия дава едномесечен срок да се надяваме, че администрацията на Министерството на земеделието може да направи тези свои действия, защото в противен случай е възможно да бъде стартирана наказателна процедура, която да доведе до финансови санкции за държавата. Разбира се, излязат директно от това на всички. Въпрос на усвояване на доводи и, както се казва, дали в тази комисия ще бъде малко по-следователна към българските производители, към българското Министерство на земеделието. Благодарим ви. Това беше коментарът на бившия земеделски министър Мирослав Найденов.